футболът е неизменна част от ежедневието на много българи. Въпреки че родните отбори напоследък не ни радват с големи успехи, когато стане време за футболно дерби, хиляди запалянковци се стичат към стадионите или просто зареждат хладилника с бира и се настаняват пред телевизора. Изключение не правят и българските изпълнители. Легендарният блус-изпълнител Васко Кръпката не крие, че освен голямата му страст към музиката, има такава и към футбола. Певецът е отявлен фен на Левски и въпреки, че не ходи на мачове, следи любимия си отбор от екрана. Поп-звездата Миро пък е верен фен на миньор Перник. Той често посещава мачовете на отбора и стиска палци на любимия си тим. Очевидно миньор Перник е спечелил симпатиите и на други родни звезди – рапърът Биг Ша. Той не крие симпатиите си към отбора на миньорския град, но си остава верен фен на варненския Черно море. Той дори записа песен, посветена на отбора заедно с Дребен Джи. С хим за ЦСКА пък може да се похвали рокаджията Светлю Витков. Бързаме да уточним обаче, че Гологлавкото никога не е бил фен на армейците, за разлика от неговите колеги от Хиподил. Ботев Пловдив се радват на верни фенове като момчетата от Д2. Китариста на групата Митко Кърнев написа надъхващия хим «От кой отбор си?» по случай 98-я рожден ден на жълто-черните. Можем само да се радваме, че звездите не пренасят футболните си различия на музикалната сцена. Въпреки че футболните им пристрастия се разминават, това не им пречи да се заедно в отбора на големите български изпълнители.